Здравейте! Днеска времето е малко дъждовно, обаче съм решил да ви покажа и другото тайно място, за което говорих в предишния клип. Така, тук се намираме близо до една могила. Много голяма могила. Тук е до един път така. И сега ще отидем от другата страна на пътя, там има едно дере. И ще ви покажа кое е интересното на мястото. Ето един поглед от високо. Тук е дерето с тунелите. Тук са ниви. Ето е могилата, къде се намира. Тук има ниви, това са някакви лузя и ниви. Това е. Има гробище до могилата. В принцип се забелязал, че винаги гробищата ги правят до могили. Явно има някаква връзка. Или нещо. Ето го мястото отдалече как изглежда. Камъни, скали. Уникално. Сигурно трябва да се провери на някой по-опитен. Ето, наближаваме до мястото. Само че тук по много вече камъни. Много да се оттрепам нека. Както е вали. Сега ще видим. Слезем някакси. Вижте, тук района става доста каменист. Интересно е. Тук някъде беше. Те са няколко местенца тук. Тук някъде първото. Да. Тук отдолу беше. Ето. Вижте сега какво става просто. То доста обрасло обаче. Пак тръни. Ето какво човече интересно. Тук има някаква дупка. Нещо е правено. Предполагам. Но тук става доста по-интересно вече. Има и вход. Има вход, който продължава навътре. Ще опитам да стигна. Много тръни.
Това е един голям тунел навътре. Не се знае къде отива обаче. После ще вкараме до скопа да видим докъде ще може да стигне. Но въпросът е, че тук освен някое много дете, друго не виждам какво му влезе тук, или някакво животно ниско. Просто няма как да се... Но може да се провреш, обаче тук не се знае това къде отива и въобще как ще излезеш после. Но не се вижда края, не се вижда. Има някакъв завой на там. Добре, това е едното от нещата. А още по-интересното е от другата страна. Сега ще ви покажа и там. Ако мога да стигна. А тук от другата страна на скалата. Сега ще видите още по-интересно нещо. Майко. Тук има дупки също, но са по-малки. Така. Значи тук е един вход на пещерата. Сега ще ви покажа другите. Това са тунели по-скоро, не се знае вътре какво е. Може и пещера да е. За малко ще я се отрепам. Сега трябва да се качуе тук малко по-нависоко. Това е голям камък тук. Това е. Ето ги. Ето ги другите тунели. Да, може да се влезе. Така. Тук има още няколко тунела. Тук има един по-голям. Тук има още един. Тук някъде имаше още един. Трети. Да. Ето още един тук има. Няма край. Не се вижда. Тук са три тунела. Тук не знам на тази, тук имаше ли още, не помня. На тази страна. Не знам, не. Тук не съм ходил нататък. Става много стръмно. И там далечината се вижда още нещо интересно. Но няма как да отида. Тук тия скали също са интересни. Ама трудно е да се стигне от там вече. Може да има нещо там. Главното са... Тук като цялата област тук е такава. И отдолу може да има нещо също. Пещера. А могилата е на около 100-150 метра от тук в права линия. Затова си мисля, че има някаква връзка с нея. Сега ще пробваме да вкараме до скопа, да видим докъде ще стигнем в един от тунелите. И ще се включим пак. Вкарахме го до някъде. Доста навътре влезна, около 5 метра поне има. Ако не и повече. Стигнахме до някакви шуми или какво е това? Не мога да разбера. Пещера е, навътре е пещера със сигурност. Вече ми трябва някаква тел, за да мога да вкарам по-добре. Кабела се огъва малко. Ще се светлината.
Там вече се скрива. Пещера е със сигурност. Надолу продължава. Продължава надолу и то бая. Обаче няма да може, това няма да ме стигне. Ще трябва да се вземе нещо по-твърдо. То кабел има, обаче тел някаква твърда, много се огъва навътре. Има завой. Еми, това е положението. Ако имате някакви коментари и предложения, може да ги споделите в коментари. Но място е интересно със сигурност и според мен това са някакви отдушници на тази могила. Това няма как, от какво да е станало от тия тунели. И там моля големия, който е... Не се знае какво отдолу. Всичко може да е. Това е, приятели, за сега от мене. Довиждане и до нови срещи. Чао!